Не човекът на Юли Тонкин. Това е моето 365-дневно предизвикателство, в което всеки ден, без изключение, давам на вас и на себе си по една бърза тактика за мотивация и успех. И днес е ден 224. И аз съм в Рим. Предизвикателството на Юли за днес. Много хора, включително и аз, тренираме здраво и от време на време пренебрегваме едно от най-полезните неща за себе си. Някои го смятат за пенсионерско, други за скучно или безцелно, трети пък го разглеждат като чиста загуба на време. Това е ходенето. По колко вървиш на ден? Откакто си купих часовник, който засича крачките ми, разбрах колко е важно ходенето. В момента имам статистика за една година назад и когато съпоставя броя на крачките с дневника си, виждам, че има много голяма връзка между крачките и щастието ми. Ходенето е най-натуралният процес за човек. То те балансира, успокоява и в същото време те тонизира и буквално лекува. Докато вървиш, всичко отива на мястото си. Ходи повече. Ходи пеш до работата си или по задачите, които имаш. При мен обикновено ходенето ми отнема около два пъти повече време да стигна до някъде, но през това време съм изслушал цяла аудиокнига или съм изминал 15 км в спокойствие. Горещо ти препоръчвам да свалиш приложение на телефона си за крачките или да си вземеш часовник с крачкомер. Аз правя около 100 000 крачки на седмица. Заедно с няколко приятели се състезаваме. Направили сме си забавна игра. Всяка крачка удължава живота ти с секунда. Колко крачки направи днес?